Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате днес играеме GTA 5 синглплеер с GTA 6 графика. Както виждате, всъщност не е чак толкова голяма разликата, но наистина изглежда доста по-добре. Играта обаче много се товари, претърпях 1000 краша докато тръгне. И това е един мод, който много може да ви хареса. Сега ще разгледаме някои от колите, някои други неща, като стреляме такива глупости. Само се надявам играта да не ми крашне, понеже както казах вече много натоварва. И се надявам компютърът да издържи без никакви проблеми, пък ще видиме. Така, веднага обаче ни подгони полиция, момент само да махнем това за полицията. Ето така. Освен това, искам да ви кажа, че днес е последният срок да си закупите FIFA 16 преордър от Озон, за да играете с мен. В описанието ще има един линк за всички, които са я закупили до сега. Искам да го посетите и съответно там да изпълните нещата, които съм написал. Това е едно нещо, което аз създадох. Посетете го, напишете и съответно ще може да играете с мен, ако сте я преорднали, както казах преди. Ще може да участвате в мои клипи и да играем заедно. Така, освен това ще имате достъп, нали, и до моя истински Origin акаунт. Аз имам един друг, но това е оригиналният, с който ще играя аз FIFA 17. Така, сега да започваме да разглеждаме и съответно мода. Графиката е на 4K, между другото. Мисля, че вие ще го гледате на 720p. Така, изключваме това, включваме това, да се добавиме оръжия. No reload. Така. И сега да видим ефектите от оръжията. Момент. Базуката къде е? Би трябвало да е доста по-променена. Кой знае колко, но наистина... Има още такива модове. Съответно може да разгледаме и тях, да видим разликите, накрая да направим едно сравнение, да видим кой е наистина най-реалният мод. Нямам идея кой, може да не е този, но този е един от доста готините. Бум. Пътят е доста някакъв направен готин такъв. Виждате ли там как става блъри? Всичко се оправя. Освен това може да напишем... Опа, чайте. Едно хеликоптерче да спалнаме. И да отидем на някъде. Чакайте. Don't shoot me, please. Гледайте какво става. В момента искам да отида до плажа. Вижте само сградите, някакси доста по-такива са направени. Виякъл! Бързо да го направим да победим така. Освен това искам и да го фиксна. Фикс, окей. В момента стимам играта на Windowed мод, понеже когато я включа на фулскрин, самата игра крашва, което не ме кеф играм. Но, за жалост, може би или компютърът не може да издържи на натоварването, или просто самата игра крашва. Нямам идея. Така, отидеме до морето. Време да се хвърлим. Надявам се да имам парашут. Нямаме парашут. Какво такова? На плажа сме. Вижте само морето в далечината. Вау. Наистина нямам си идея, след като изтрия мода, как ще изглежда графиката, защото, както знаете, аз инсталирах компютъра и... Вау. Не знам каква е разликата във водата, но и преди и сега изглежда невероятно. В момент искам да се потопя. Какви са, бе, брат? Вау, кул. Явно на first person? Не, няма разлика на first person. Освен това, ще вземем и едно зенторно, за да ви покажа как изглежда. И някои други коли. Така. Ето го зенторното. Вижте да фак колко е яко! Някакво много по-лъщи такова. Не знам. Вижте. Доста яко. Някакво по-детайлно е.
Така. Друго, какво мога да ви покажа с този мод? Чакайте сега. Я да отидем на телепорт. Имаме ли тук телепорт? Всъщност нямаме тук телепорт. Добре. Ще разгледаме местата така. Видим някоя друга кола. Например, я да се върнем на батито. Да видим как ще изглежда батито. Това е Тайтън. Ето го батито. Я да скачим и да покараме. Може би FPS ще дропне малко. Вижте само кръвта отзад колко е яка. Аз в момента не знам на каква графика ми е играта, но на каквато и да бъде играта изглежда невероятно. Аз знам само, че не е на ултра, а смятате хората, които са с по-хубави компютъри и са на ултра, колко яко ще бъде. Вау! Доста яко. Просто може да се върнете в някой мой стар клип да видите каква е разликата от това чудо и от обикновената си GTA графика. В началото ми изглеждаше малко тъпо, но доста яко, а? Само погледнете кръвта колко е реална. Само кръвта ми пълни душата. То друго не е нужно просто. Чакайте, така спалнер. Искам да се върна на Зенторното. Зенторно. Освен това искам да сложа... О-о-о! За малко щях да умра. Защото се изключих това. Вижте. Само погледнете Зенторното колко е яко. Как блести. Вау. Наистина, страхотна гледка. Не знам дали мога да играя онлайн с това нещо, но само знам, че ако играя онлайн, играта лаче ще ми изчупи компютър, защото в момента адски тежи. Така като го пипаме доста загрял компютъра и не му е никак лесно на него. Сигурно процесор е на 100% usage, нямам никаква идея. Но пътя абсолютно всичко. Реално няма кой знае колко промени по графиката, просто са направили някакви по-яки такива детайлни. Което разбирам защо Rockstar не са го направили наистина, защото играта ще бъде много по-тежка. Така, а сега... Вау, вижте къвта само. Яко. Вау. Така. Да разгледаме някоя друга кола. Я да видим. Просто е така. Мале, пампито как блести отстрани. Кул. Аз кап хакочуто, мотора. Вау. Просто изглеждат невероятно. Чакай сега. Да видим. Имаме минигън. Огънят е готин. Да видим дали има промяна по зарята. Не по зарята, мисля, че няма. Друго какво ме е рейлгън. Това. Я имаме дали това са направили по-яко някакво. Не ми се вяра, все пак това е може би един от най-тъпите предмети за мен. Тия газовите. Не, аз не мисля, че има разлика. Молотова. Да, огънят си е готин. Вижте. Хора, вижте. Огнено Зенторно. Вау! Мега яко. Огнено Зенторно. Така. Тук тези са си обикновените пистолети. Стънтгъна. Я да пробваме. Да пуснем малко ток в ето този пич. Не, стой. Яко. Но много ме кефи блъри ефекта. Ударих тук колата. Това ще остави ли отпечатък? Момент. Искам да видя дали оставя отпечатък. Да, оставя. Моля, щупа прозорец с него. Не, за жалост не мога. Кръц. Яви ме. Добре. Мога да добавя още такива много неща, освен това ви казах, че ще разгледаме и къщата на Тони Старк. За жалост обаче, както казах, си преинсталирах компютъра, понеже имах проблеми с него и нямах време да се разправям с този мод, но и за него ще отделя време и ще ви я покажа някой път. Това ще бъде всичко от това ревю на този мод, надявам се да ви харесал. Както казах, мога да погледнете описанието за хората, които си закупили FIFA.
Освен това, погледнете само тревата, погледнете тук ефектите, а по-скоро не ефектите, самите детайли. Много по-пъстро изглежда и по-яко. Това ще бъде всичко от този клип. Всеки, който иска, може да тества мода, ще сложа линк в описанието и Боричак с мен. Чао, чао!